Круизна агенция ContiTrans М представя Norwegian Cruise Line – круизи за семейства и приятели. Това е фристайл круизна компания, първата, която в началото на 21 век без притеснения разчупи установените с десетилетия традиции в круизната индустрия и смело пое курс към освобождаване от строгите правила на формалния поведенчески код на борда. Така, круизната ваканция стана наистина почивка. Джинси, къси панталони, плажни шорти, тениски и джапанки вместо задължителните преди това смокинг, папионка, бална рокля, лачени обувки и всякакви други атрибути на вечерната суета. На ваканция като на ваканция. Днес Norwegian Cruise Line е една от трите най-реномирани круизни компании в света в сегмента на масовите круизи. Какво означава масов круиз? Това означава, че всеки човек може да намери нещо подходящо за себе си, пътувайки с Norwegian. За семейства с деца и за младежки компании NCL предлага ваканционни круизи до популярни дестинации в Средиземно море и на Карибите. Пътувате с огромен круизен кораб с безброй развлечения през деня и вечерта. Басейни, аквапаркове, спортни съоръжения, зони за релакс, спа центрове, шопинг и, разбира се, активен нощен живот. Множество ресторанти предлагат кулинарни шедьоври от Франция, Италия, Япония, Аржентина, Бразилия, Мексико и още много. Ако пък търсите по-интересни маршрути за пътуване до близки и далечни дестинации, но с акцент върху познавателния елемент, NCL предлага нещо и за вас. Круизите в Азия, Тихия и Индийски океан, Австралия и Нова Зеландия, Африка, Южна и Северна Америка, Северна Европа и, разбира се, в Средиземноморието могат да ви предложат един напълно различен поглед към посещаваните дестинации. Плавате с по-малък круизен кораб. Но това има много предимства. Уютна атмосфера, по-малко гости на борда, повече лично пространство, няма излишен шум и суетня, но всеки ден от круиза ви разкрива нови хоризонти. Пътувате с вашия плаващ хотел и се наслаждавате на прелестите на света. Млади и възрастни, деца и родители, шумни компании или двойки, търсещи осамотение, всички се чувстват отлично на круизните кораби от флотилията на Norwegian Cruise Line. Може да резервирате ефтина вътрешна каюта. Каюта с прозорец, за да имате дневна светлина, или каюта с балкон, за да се чувствате наистина комфортно. А защо не луксозен апартамент, в който ползвате много екстри, разполагате се в обширно пространство и получавате безкомпромисно обслужване. При компаниите от масовия круизен сегмент, гостите могат да избират измежду много ценови варианти според предпочитанията и бюджета си. В базовата цена на круиза винаги са включени следните основни елементи. Настаняване в избрания вид каюта за двама пасажери. Хранене, пълен пансион, закуска, обяд, вечеря и всичко между тях. Почти 24 часа в денонощието на корабите на NCL има места, на които да похапвате. Разнообразни дневни и вечерни развлечения на кораба. Филтърно кафе, чай и наливна питейна вода. Екстрите обаче се заплащат допълнително. Брегови екскурзии, алкохолни и безалкохолни напитки, ползване на интернет, бакшиши за обслужващия персонал и всичко друго, за което се сещате или не се сещате, че може да ви потрябва или може да поискате да опитате. За да бъде пътуването ви по-приятно и удобно, може да добавите към цената на круизата и наречения Морец Си пакет. Това е пакет от 4 екстри за ползване на кораба, който купувате при доста изгодни цени. Богата селекция от алкохолни и безалкохолни напитки. Интернет пакет. Вечеря в ресторант със специализирана кухня и отстъпки от цените на бреговите екскурзии. Това са екстрите, включени в Морец Си пакета, които ще направят вашия круиз още по-приятен. Към резервацията си за круиз с Морец Си пакет може да добавите самолетни билети от София или от главни европейски летища като Истанбул, Франкфурт, Мюнхен, Лондон, Париж или Мадрид. Може да добавите също хотелско настаняване и трансфери в началното и крайното пристанище, така че да получите пълния Fly and Cruise пакет. Ако търсите круиз за пътуване с вашето семейство или с приятели, препоръчваме да се насочите към круизите на NCL. Необходимо е само да прецените дали искате по-скоро ваканционен или по-скоро екскурзионен тип круиз, а за останалото ще помислим ние. Вашият фристайл круиз с Norwegian Cruise Line започва от тук. Посетете уебсайта за круизи www.contitrans-m.com и се убедете за консултация и резервации на телефон 08 7 9 5 2 1 006 или ни пишете на email info@contitrans-m.com.